Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Кажете, с какво мога да ви бъда полезна? Жените като вас могат да са полезни и без да правят нещо специално. Имах предвид служебно. Иска ми се да започна нов бизнес. Имам нужда от вашата помощ. Чудесно. Можем да ви предложим няколко варианта за кредитиране. Какъв бизнес? По-точно. Смятам да започна да отдавам рогат добитък под наем. Моля? Кози. Имам един приятел от киното. Каза, че това може да бъде доста изгоден бизнес. С един козел направи маса пари. Добре. Така значи. Попълнете тази бланка. Тук таксата за разглеждане е 30 лева, ако бъдете одобрен. Още 300 лева при отпускане на кредита. Всъщност сега, като помисля, май имам нужда да проуча пазара допълнително. Да, и аз това си мисля. Кози, не знам какво търсене ще има. Да го обсъдим на един танц до вечера. Не, благодаря.